Скъпи съграждани, уважаеми... Добре дошли на 30-то издание на Международният фестивал на маскарадните игри Сурва 2024. Добре дошли в Перник, европейската столица на сурвакарските и кукирските традиции. От вчера е в ход тридневното състезателно дефиле на маскарадните групи. Международният фестивал на маскарадните игри Сурва в град Перник е най-авторитетната в България, на Балканите и в цяла Европа изява на традиционните народни игри и обичаи с маски. Той популяризира достигналите до нас варианти на древна обредност, която е част от българската фолклорна традиция. С конкурсната си програма фестивалът е среща и надпревара на живите и носители на суровакари, кукери, бабугери, старци и джамали. В трите дни на фестивалните състезателни дефилета вземат участие 105 групи за маскарадни игри от цяла България, които показват колорита на своите игри, неповторими маски, костюми и реквизит. Нека всички ние, зрители, гости и участници, се насладим на традицията и да я споделим емоцията на маскарада, с пожеланието за една успешна, мирна, здрава и плодородна година. Представянето на маскарадните групи в фестивала има конкурсен характер. Те ще бъдат оценявани от жури в състав: председател професор доктор Николай Ненов, директор на Регионален исторически музей Русе, и членове: доцент доктор Валентина Ганева Райчева, член на научният съвет на ИФМ при БАН София, професор доктор на науките Венета Янкова, фолклорист, етнолог и културен антрополог; Елена Темелкова, художник, директор на художествена галерия Перник; Елиян Кисьов, представител на кукерската група от град Ямбол, носител на голямата награда Златна маска за цялостно представяне от 29-тият Международен фестивал на маскарадните игри Сурва Перник; Емил Борисов Николов, представител на сурвакарската група от град Батановци, носител на цялостно представяне за Златна маска от 29-тият Международен фестивал на маскарадните игри Сурва Перник 2023. Главен асистент доктор Милена Люб.